И така музикален поздрав пристига от името на Таката, Кибари Холандия, за неговата съпруга и за неговите прекрасни деца, да бъдат живи и здрави. Айде бе, Така, нека ти завижда. Со, газ, со, изселете се! Всичките говорят за Таката, шампиона, за най-голямата фирма Холандия. Со! Човека за 100 човека. Акала душмани, писнами от завистливите, от интригите, от тачове. Ти си Таката, оригинален е така се фирма, Така се фирма. Кибари Холандия, парелове в кере. Яшаме Бухарем за Холандия, Таката. И по-добре изселете се, чипате Таката пристигаме. И по-добре изселете се. От уважение бате Таката. По 15 000 лея ще ми даде на семейство. Напускай! И слушайте ме всички душмани и писна ми от завистливи. Не ли ви стига тази интрига, не ли ви образна злобата? От злобата ми писна децата ми да умрат, как е рапелава и магавромие. И писна ми от интриганти, уж приятели, А вкарват кола без да иска. Шо! Няма приятели така. Само Таката. за Таката, за неговата съпруга и неговите прекрасни деца, семейството. Нека се завиждат само за него. За него! За него! За него! A cantar kelila, e parelo ve kelila. A cantar o Takata, parelo ve o kelila. Kulla mata firma vale, Kibari Холандия. Айде, айде Така, Ти си бе холандецо. Мачкайки наред. Дократуре. Шо! Яша Бухарем, мачкай клавира баце. Чакши, качки, чак, чакши, тачки. И бари обекта, о Таката воблела. И цело Холандия разбил. Парелове какере. И мейроми, мироми.
Ocala che camera Tirana maromie Pabadama camie Atide Çak çıtak Hadi muharebe sıkasayı Pari firma me kera I nashti taka bikilo Kaj sana manje taka barbalo Neka mu zavizdat malelej Че той се чувства още повече над Корей Çok şuka Çok güzel muharebe